Ето, готово. И сега официално да ви кажа добре дошли в среща на нашия клуб, клуба на Зона за щастливи хора, в най-дългата нощ на годината. Нали? Вече сме в нощта, 21 декември. Днес на нашата среща ще направи нумерологична прогноза за нас, една чудесна дама. По правилата трябваше да се представя, се забравям. Аз съм Петранка Широкова, медицински фелдшер холистик съм, тета хилинг практик, инструктор по нейрографика, естетически коуч, създател съм на Зона за щастливи хора. Всъщност това е нещото, което е така, съдържа всичко това, което съм аз и което сте вие, защото сте част от този клуб. И идеята на тази зона е нали, да не е зона, а земята да стане едно място за щастливи хора. За Мария аз ще кажа няколко думи, които знам за нея и ще я оставя, разбира се, и смятам, че така е редно тя да се представи. Мария е създател на Център за изкуство и себепознание Пълдин Арт Клуб в град Пловдив. От дълги години се занимава с нумерология, като се стреми да изследва и надгражда от различни школи, източни и западни. И както казах, Мария вече е тук и тя може би е добре сама да се представи. Заповядай, Добре. Мария. Благодаря за поканата. Така, вълнувам се и ми е толкова приятно сред приятни хора. И особено, че съм в щастлива зона. Това е много важно. Да. Към там сме, т.е. към щастливата зона всички се стремим. Много малко ще кажа за себе си. Следвам собствената си интуиция. Живота ми е преминал през много перипетии, като всеки един човек. И така съм се насочила съвсем интуитивно да създам този център, който е тук. Като идеята му е да се събираме хора с еднаква ценностна система. Тоест да се стремим, да се сплотяваме, да се подкрепяме един друг и така да видим как можем да се единяваме, както се казва. Нали? Всички да правим нещо и това да подпомага щастието и радостта, да повдига, така да кажем, вибрациите, което означава за мен човек да се чувства в такова балансирано и малко по-хармонично състояние. С нумерология се занимавам от дълги години, като първото ми докосване до нумерологията е през моята 18-19 годишна възраст. Така случайно ми попаднаха първите книги, които бяха табу тогава, по мое време. И след това ме грабна семейен живот, деца, така и дълги години спрях да се занимавам с това, докато когато вече моята дъщеря, т.е. детето порасна, изведнъж пак пристигна при мен тази наука, съвсем случайно пак. И тогава бях тотално пленена от тази наука и започнах да изследвам, да изучавам различни видове, като съм изучавала руска школа, навлизам в ведическата, знаете много добре, кабала има, и нумерологията е толкова многостранна, смисъл такъв, че има различни аспекти в различни, така да кажем, някои се занимават с имената, някои само с рождената дата, някои групират и имената, и рождената дата. Така че това продължава да ме вълнува и ме е страст и продължавам да го изучавам. Супер, Мария, ти. Срещата ще протече хора с въпроси. Може да и задавате и вие каквито се сетите въпроси. Да. Обаче, знаеш ли, Мария, на мен какво ми хрумна в този момент? Слушам. Аз знам за нумерологията, че може да се изготвят всякакви карти.
правила съм си изчисления на годишно число, лично число, по буквите, по имената. Много съм се чудила как се приемат на хората, които като мен са си сменили фамилиите, когато са се омъжили, и ми е много интересно. И понеже станаха много въпросите, но да ти кажа какво ми хрумна. Канят те още сега, те канят, после ще го уточниме, да дойдеш в моя център в София, да направим едно събитие, на което да изготвиме на желаящите хора мисия, карта такава, защото тук в момента има много хора, които търсят своята мисия и аз знам това. Да. Ще дойдеш ли? Да, ще дойда, да. Добре, благодаря. Да. Първия въпрос. Ако искаш нещо ти да ни кажеш, така, което смяташ, че трябва да знаем, сега е момента. Най-вече, тъй като долу-горе виждам хората, сме долу-горе на една възраст, в която вече около 45 годишната ни възраст, повечето от нещата за живота си ги знаем. В смисъл такъв, повечето се познаваме. Малко повече се познаваме от по-младото поколение. И всъщност картата на мисията, това, което дава, е да даде ясен фокус върху действително каква ти е мисията. И ако човека е имал съмнение, както в случая съвсем наскоро правих на една дама, и тя ми каза: Мария, аз всичко това го зная. И викам: супер, аз знам, че го знаеш. И тя: обаче какво ми даде? Даде ми сигурността и увереността да извадя тези ресурси, които имам, за да мога да ги изявя. Всъщност, ние се съмняваме, че тези ресурси могат да ни дадат това развитие. Тоест, ние всичко си знаем. Всеки си знае абсолютно всичко. И всеки усеща къде му е силата. Обаче от околна среда, както каза, от възпитание, от всякакви неща, ние потуваме, или така да кажем, затваряме нашето ковчеже с нашите потенциали, нашите дарби и не ги изявяваме и се страхуваме по някакъв начин, защото нашето възпитание не беше такова: изяви себе си, ще те подкрепя, примерно. Нямаше го това. На младото поколение, да, това им е по-лесно. Обаче пък те като получат карта на мисията, те тогава стават супер стабилни. Те знаят, че могат и само им е необходимо някой от страни, който не ги познава, да им потвърди това, и те тогава хващат и започват да работят. За нашето поколение тази карта би дала една такава сигурност, стабилност, по-дълбока яснота за това какъв е потенциала и човека просто да вземе решение да го изяви. Това ми е. И мога да дам една кратка история точно за такъв човек, съвсем наскоро. Тя всъщност дойде и ми каза, тъй като повечето хора идват при мен от препоръка, тя дойде и каза, че някой е препоръчал, тя идва и каза: Мария, объркан си чувствам в живота и семейно нещо не ми е окей. Можеш ли да ми кажеш нещо? И аз си виждам в картата, че тя има потенциала за енергиен лечител. А какъв ще е точно, т.е. каква насока, каква практика ще ползва, това е пак избор на душата. И аз си казвам: виж, ако се чувстваш неудовлетворена, ако се чувстваш не на мястото си и необходимо да започнеш или да си припомниш, да изкараш някакво обучение, което просто да е с някаква енергийна практика. Да започнеш да работиш с хората, защото енергията, тя тече постоянно през теб и ти, ако не я употребяваш, не се чувстваш окей. След няколко месеца се срещаме, случайно се срещаме, тя ме прегръща и каза: много ти благодаря. Отишла, намерила си рейки учител, изкарала си рейки и е започнала собствена практика и казва: и хората идват, Мария, толкова съм благодарна. Тоест тя си е намерила нейното и на толкова мило ми стана. Сега ще изключим.
Втрисване, мускулни болки, ООД. Веднага се обаче оцени. Да. Бисерка може. Чакай, че мутнах теб. Една секунда, че те мутнах теб. Ах, Боже. Защото се появи ти. Тя тък му започна. Мария, даже можеш сама да се отмутнеш. Айде. Готов. Да. Супер. Да. И всъщност това ми е идеята с нумерологията, тъй като на мен, когато ми направиха за първи път, аз също бях изключително удивена. Въпреки че знаех на едно по-дълбоко ниво, че да, това са ми моите дарби, обаче така малко скептично съм гледала на тях, не съм им вярвала въобще и така. Но след като за мен, това на мен ми промени живота всъщност. И така. Ами Да. всъщност аз точно това исках да те питам. Как точно ти промени живота? Нумерологията. Първо най-важното беше да приема себе си такава каквато съм, без да се осъждам. Тоест да не осъждам защо са ми такива наклонностите, пък другите хора такива, пък аз защо нямам тези качества, ами имам някакви си други, които не мога ли да бъда като тях, или нали, това е, как да кажа, да видим и другия човек какво прави. И когато всъщност ми разказаха първо за мен, безкрайно благодаря и Светъл и Път на жената, и тя ми направи една кратка карта и започна да ми говори, и аз си казвам, бе, къде го четеш това нещо? Направо сметна там някакви цифри и почна да ми говори. И аз толкова удивена и казваме, ма къде ги виждаш тези? Някой говорил ли ти е за мене? Познаваш ли ме от другаде? Тя вика, не бе, ето цифрите тук. И аз тогава викам, не, искам да се науча на това нещо. И след това, като направих на моята дъщеря, видях всъщност къде ние можем да се сработим и къде, защо ни вървят понякога разговорите. Какво трябва да направя аз като родител, за да мога да почна да се разбирам по-добре с нея. Другото, което е много важно за мен, е с моя приятел, защо не се разбираме по някой показател. Той е да ми е жив и здрав, е чисто логичен човек. Аз съм по-интуитивна и понякога той ми задава, на мен ми хрумва нещо, както и на теб, и той ми задава въпроса, ама защо? И аз казвам, нямам си на идея защо, но това ми идва като отговор. И след колко време всъщност аз научавам, преди се сърдех. Ама сега вече, като знам, че той е такъв човек и това му е необходимо, аз му давам логичното обяснение. Тоест, аз се уча от него повече на логика, а той се учи от мен на интуиция. И ние затова сме заедно, за да можем единия да научи нещо от другия. А не да си намираме точно, как да кажа, той не е като мен, аз не съм като него и така нататък, да. И после след колко време, тъй като ми се наложи да го изучавам това. Какво е интуицията и какво е логиката? И всъщност разбрах, че логиката, най-простото обяснение, че човек прави 1 + 1 е равно на 2. Това е логиката. Докато интуицията е квантова. Тя е, искам нещо, случва се, но не знам как. Да. И така, това е голямата промяна при мен. Тоест искаш да кажеш от това, което чух, че аз ако искам, мога да те помоля да направиш карта на човек, с когото искам да имам някакви отношения, да ги поправя или нещо такова и да се ориентирам по... Да. Тоест, когато ние имаме картата на първо имаме нашата карта, ние знаем нашите неща, приемаме се такива каквито сме, без да се осъждаме. И когато имаме картата на любимия или на близкия, или няма значение на кой човек, тогава ние знаем как той ще ни разбере най-добре. Тоест, как ние да реагираме с него, как да говорим с него, за да ни чуе, как да успяваме да се разбираме с него. Нали, кои са неговите силни страни, за да му помогнем да ги изяви. И кои са тези, които той има задачи, за да може пък да работи по тях. И това е много полезно.
Айде сега да те питам аз, колко сигурно е това? Хрумна ми един логичен въпрос. Да. Кое колко сигурно е? Нумерологията изобщо и тези истинността на данните в картите. Да. Първо, това е нумерологията. Аз предполагам, че повечето от вас, тъй като са тук и знаят, че нумерологията е древна. И то много, много древна. И първите, всъщност, които са се занимавали, това са били ведите, индианците, евреите, но имаме и древно българска също нумерология. И са се занимавали много години, но като баща на съвременната нумерология определят Питагор. И всъщност това знание са го държали само посветените. Имало е кръг от хора, които били допускани при определени условия. И за да могат да стигнат до центъра. И не всеки успявал да стигне до центъра, за да изучи изцяло нумерологията. Питагор определя числата повече от 1 до 9. Докато, да кажем, ведическата нумерология, тя разглежда и други числа, двуцифрени, трицифрени числа. Има също и имената се разглеждат, нали, всяка буква какво означава. Така че това е древна наука, която стъпва, специално Питагор стъпва и на друидите, които са изследвали човека, неговия характер и неговите прояви, и Питагор е направил според числото и характера на човека е направил матрица, изчислението на матрицата на човек. Според мен обаче, тъй като сме в едно ново време, нумерологията е някакво стъпало, на което човек да стъпи и да излезе извън матрицата. Тоест, при условие, че успее да отработи задачите си, той може да излезе и над това. Тоест, това да не е рамка. И по принцип гледам нещата да не са в рамка. Няма такова нещо да рамкираме човека. Човека не е рамка. Той е винаги еволюция и това ще продължава и напред. Да. Супер. Ако искаш, може да започваме с прогнозата за 2023 и това, което си ни обещава, нали, да дадеш насоки на всеки един. Пък ако искаш да попитаме хората... Бих искала, ако имат въпроси, да ми зададат въпрос. Аз имам въпрос. Слушам те, Елена. Искам да попитам, хипотетично се раждат в един и същи час, на една и съща дата, близнаци. Точно, да. Така. Значи те идват с определена смисъл там, нали, без да включваме имената, които биха дали разлика. Значи при тях изчисленията биха били ни същи. Точно така, да. Това означава ли, че и двамата имат една и съща силна страна, една и съща прави разликата между тях? Има. Точно при мен имам в момента 2 близначки, които интересно, че изявяват 2 различни, въпреки че имат една карта. Те имат една карта, да, имената са различни, които дават разлика. Това ако не включваш имена, правиш нумерология спрямо само чисто нумерологично, да. Когато само чисто нумерологично родителите следят кое дете взема от цялата матрица определени числа. Тоест, те си разпределят тази матрица, разпределят между двете деца, си ги разпределят. И сега имам живо наблюдение, т.е. нали, това ми е и опитност, жива опитност. Две сестрички са, и те са вече големи, 50 годишни са, в смисъл такъв. И те идват двете. И имат много интересно, имат дарби. И едната дарба, е да има уникалната интуиция и тя има дарбата за пророк. Обаче пред другата това не е изявено. Разбираш ли ме? Тоест, едната взема това, а другата го няма като дарба. Но една и съща им е матрицата. Другата обаче
е взела това, че те имат наклонност да работят с хората, в смисъл да помагат, да кажем, да правят хуманни да бъдат, и тя е медицинска сестра. Тоест имат аспекта на хуманност. И тя пък е медицинска сестра. Едната хваща една част от картата, а другата хваща друга част от картата. Но децата, докато са малки, родителите могат да наблюдават кое дете каква склонност има според картата. Да го насочват да развива. Така, отговорих ли ти на... Ами горе-долу, много не ми е така, мътна ми е цялата история, но това значи, че пък ако ти си сам, имаш в картата заложби да си пророк, може и да не си тогава. Да не го вземеш. Така ли? Със сигурност, това, което мога да кажа е, че имам хора, които имат такава заложба. Обаче, специално, който изявява такива духовните, да кажем, духовните дарби, ако прекалено много се е забил в материалното, тези духовни дарби не се отключват, докато той не реши да ги отключи. Да, те са си в картата, но ти можеш и да не ги развиеш. Да. Да. А когато му кажа, че го има като заложби, той може да го отрече. И аз му задавам въпрос, прекалено много ли си в материалната сфера? И той ми казва, счетоводител съм. Тоест, той е постоянно в супер материалната сфера. Счетоводството е много материално, в смисъл постоянно се занимаваш с изчисления, математика, приходи, разходи. Тоест, човека е необходимо малко да се отстрани, за да може да си развие това. Да. Но въпреки това, или мога да ти кажа, че те си ползват пак тази част, която имат, но я ползват професионално. И това, което тя ми споделя, казва, понякога трябва да направя някакъв документ. Обаче правя го документа, оставям го на страна и трябва да отида да го предам, обаче аз не го предавам. И викам, идваме на ума да го прегледам. Гледам, имам грешка. Тоест, ето интуитивното, което всъщност и пак работи по някакъв начин, но работи в професията. Така че тя не го изявява като пророк. Да, разбрах. Да. Така че да, ако ти отговорих на въпроса. Аз доколкото разбрах, че това, което е заложено по картата, не винаги, не е задължително да го развиеш. Да. Разбрах. Благодаря. Моля. Ако има някой друг въпрос, с удоволствие ще отговоря. Ако не, можем да преминем към това да си изчислите за 2023 година, ако имате готови химикалче лище. И ще дам насоки за всяка една от вас. Здравейте, аз имам въпрос за цялостната 2023 за България. Дали накрая ще разгледаме? Ами мога сега да кажа, преди да разчетем, какъв е точно въпроса. По мое лично, да кажем, интуитивно усещане, вярвам, че средата на годината нашата страна ще тръгне към възход. И той е много голям. Та въпросът ми е дали това нещо се потвърждава през нумерологията. С нумерологията. Супер. Ами, аз мога сега да кажа няколко неща въобще за 2023 и всички може да си сметнете, че това е числото 7, което е точно духовното ни число, така че пейте си точно на правия път. Да, така е. И знаем всъщност, че докато ние живеем в дуалността и се фокусираме, така да кажем, в дуалността, винаги има ниско проявление на числото и високо проявление на числото. Нали? Или ниски проявления и високи проявления. Така и в духовното число 7, което има ниско проявление и високо проявление. Идеята е, колкото повече съзнание се съберем такива щастливи хора, да фокусираме енергията си към високото проявление на числото, толкова по-бързо ще се прояви. И да, към юни-юли е, защото юли също е 7 месец, което е духовното число. И когато направим сбора между годината
универсалната, която е 7, и универсалното число, което е 7 за юли месец, общо сборем се получава 15, което всъщност е 14, което е числото 5, което означава промяна. Тоест тогава през юни-юли започваме една промяна. Така или иначе ще има промяна точно през този период. Така. Но винаги малко по-рано идва енергията, да кажем, на промяната, докато навлезе по-стабилно в месеца вече. И затова може би го усещаш така. Да, интуитивните хора усещат много и аз много се радвам, когато има пък млади интуитивни хора, направо така ми се пълни душата. 2023 под числото 7 е развиване и обръщане на човека към духовното. Да обърнем малко повече внимание на природата по принцип. Това е числото и на жертвоготовността, смисъл такъв да бъдем по-състрадателни, да бъдем как да кажа, по-приемащи. Това е числото 7, нали, за следващата универсална 23-та година. Естествено, че има и ниско проявление, но аз не искам да се фокусирам върху това. Предпочитам да се фокусирам върху това, да видим кое е хубавото, което може да ни очаква. Защото всички могат да кажат кое е негативното. Идеята е да кажем кое може пък да намерим позитивното или пък високото проявление на числото 7. Как ще се изрази обаче това число 7 в годината? Двойката по принцип е дипломация, двойката по принцип е числото на съдружията, двойката е и толерантността, самото число, това е нейният израз. Тоест, подтиква ни годината да бъдем в съдружие, да използваме нашата толерантност, да развиваме нашата дипломация. И по този начин, нали, като се събираме ние, после има една нула, която е много важна, защото нулата е избор. Тоест, ние имаме право на избор в годината. Двойката е действие, но имаме и избор на къде да поемем. И след едно действие, което е пак двойка, се явява числото 3 в годината, което пък е изява. Тук пък е творчеството. В тройката е резултата от нещата, които сме правили. За да можем да получим числото 7, т.е. да получим резултата от всичкото числото 7, което е духовната част. Духовната част, здравейте! Духовната част от гледна точка на да познаем повече себе си, да разберем повече неща и да използваме тези духовни, да кажем, добродетели, качества. Идеята е да развиваме повече в тази година нашите добродетели и да съдействаме на другите с пример, а не с казване, да им показваме, всъщност да даваме пример как да се използват повече добродетелите в този свят, който е супер материален. Но 2023 ни предизвиква да се възвърнем към нашата духовност. Така, дадох ли ви така? Отговор на мен ли? Благодаря, да. Добре, да. Ако имате още въпроси, иначе то може много да се говори, тъй като, примерно, мога да кажа числото на годината 7 плюс януари месец, нали, първи, който е работил усилено и е полагал някакви основи през 2022 година. През месец януари ще получи финансови резултати, такива по-стабилни, да кажем, но съответно ще има и визионерство, в смисъл такъв, има общо, човек може да му дойдат нови идеи, ново такова, което да е по-дългосрочно, някакъв план, който да си направи по-дългосрочно. Това е през януари месец. През февруари месец като общо е числото 9, което означава, освен хуманност, февруари месец е хубаво да си направим една хубава равносметка за нещата, които сме правили,
правим, по които работим, хора, които не искаме да са в обкръжението ни, или пък проекти, които не искаме да носим повече. Така да се разделим хуманно с тях и да се насочим към месец март, който вече ще бъде единица. Което означава, че през месец март ще положим основи на нещо ново или поне ще ни дойдат идеи, които така можем да си запишем, да си посеем, да кажем, нови семена за нови начинания. Можем да не ги реализираме през месец март, тъй като това е начало, но през април вече можем да започнем да действаме по тези, така да кажем, идеи, които сме имали през месец март. И тези идеи всъщност можем да започнем да правим съдружия през април месец, да имаме договаряния и всъщност през април месец от съдружията, които направим, през май месец може да ни донесат резултати. Но резултатите ще бъдат с изява, така да кажем, да направим някаква изява, да излезем, да се покажем, да включим творчество. Ако щете да включите малко на креативност повече, малко повече забавление също, т.е. да се улекоти малко енергията, да не е строга, защото следващия месец ще ни вкара в тази строгост, щем или не щем. Април, май, юни, нали юни месец? Да не се объркам. Юни. Да, юни месец ще ни вкара в една малко така строгост или рамка и ще ни накара много да се потрудим, тъй като това е числото 4, което е да вложим труда, да вложим усилието, да вложим дисциплината, да бъдем... Това говоря общо за, нали, като енергия за всеки месец. И след това ще дойде промяната, така след това, да кажем, затваряне в четворката, ще ни бъде малко така по-трудничко, да кажем, защото ще е необходимо да се вложи усилие, малко повече усилие. И след това ще дойде промяната. През този месец, през юли, всъщност промяната може да бъде много динамична и може да има така намеса, работа с чужбина или хора от чужбина, може да ни накара през този месец, така енергията на месеца да ни накара да учим нови неща или да направим различно нещо, което сме правили до сега. И следващия месец е август, нали така? Август е 6. В този месец ще задълбаем в професионализма, ще искаме да се погрижим за семейството, за дома, за бита. Общата енергия ще бъде и професионализъм, да задълбаем малко повече, да изгладим някои неща, които не ни харесват. И след това пак да се обърнем към себе си. През август месец е за почивка или септември. Септември е да си починем малко, защото лятото ще бъде интензивно. Почивката може да бъде просто да си отделим време за себе си, да се свържем с природата, да се погрижим за природата по някакъв начин, за нашата вътрешна природа, ако щете. Така, следващия септември, октомври е 8, нали така, 8. Аз много ги смятам, защото, да, 8. Това е всичко, което сме направили през това време, да получим финансов резултат, да получим резултат от нещата, които правим, и няма как винаги, когато правим нещо, винаги получаваме резултат. Иска се малко време за това, технологично.
и може да ни дойдат нови идеи, които да внедрим, да променим, да подобрим. И в октомври-ноември да завършим, ето го цикъла, завършваме пак да си направим разчистване на нещата, да видим кои проекти са работили и кои не са работили, да видим с кои хора сме се сработили или не сме се сработили, да си направим равносметка пред какво сме направили и след това идва декември, който ще бъде ново начало. И супер. Много нови начала имаме. Да, всъщност това е по Питагор, който е организирал числата да бъдат от 1 до 9. Аз, както казах, занимавам се и с ведическа, но всичкото това е много обширно и аз продължавам да изучавам. Не мога да кажа, че съм до точка научила се. Нали? Не мога да го кажа. Абсурд. То е толкова обширно знание и всичко това ми е много интересно на мен. Да. С страст си го правя. Това, да. Много Добре. благодарим, даже повече отколкото очаквахме. Месец по месец. Да, то така ми се спусна да ви го дам, аз иначе нямам, нищо не съм. Аз си мислех само да ви дам за да си изчислите. Аз предполагам, Елена, след като е взела книги, предполагам, че знае как да изчисли годишното число, личното, универсалното за годината. Елена? Аз ли? Да. Аз нямам книги. О, Някой друг каза. каза. Не, нямам. Мариана каза, Мариана. Марианчето каза. Да, Да. да. Не, аз съм лаик в тази област, въобще, така че. Елена много обича цифри, обаче още не е стигнала до нумерология. Ами то това иска време. Явно. Аз, може ли, Мариана, твоята рождена дата и сега ще кажа как се изчислява годишното си, т.е. да изчислите универсалното и ще дам няколко насоки за всяко едно число, което се получи от 1 до 9. Да, 11.08 1963. Добре. Чудесно. И сега, ако всички сте си приготвили по един лист, записвате си рождената дата, плюс месеца, плюс 2023 година. Не рождената дата, не рождената година, годината 2023. И може да, аз ще изброя за всяко едно число, но ако някой иска конкретно някакъв въпрос да ми зададе, с най-голямо удоволствие. Да. Аз мога да кажа на Мариана всъщност какво излезе на нея и кое е нейното число за годината. И така, Мариана, тази година 2023 е много важна за теб. Ти завършваш един цикъл от 9 живота, от 9 години, не 9 живота, а 9 години. За животите е друго смятането, сега е за период от 9 години. И през тази година, 2023, имаш много специална задача да си направиш ретроспекция на предишните 9 години. Да си отделиш време, да седнеш и да си кажеш, искала съм през еди коя си година това да направя, обаче се отказвам от него, няма да го правя и го спираш до там. Защото всяко нещо, което няма да го правиш или си го отложил във времето, то продължава да ти дърпа от енергията. Идеята е, че тази година да приключиш с неща, които няма да правиш, не искаш да правиш, или пък неща, които си обещала на себе си и искаш да ги направиш, да си отделиш време в графика, в списъка, за да можеш да ги довършиш през тази година. Тази година ти е, и така да кажем, за прошка и за приемане. Прошка, имам предвид, ако през времето си отлагала някакви неща и не си ги направила, да не се опрекваш за това, просто да кажеш,
толкова съм могла, толкова благодарна съм на нещата и така знаеш такива ритуали, които можеш да направиш за себе си, за да можеш да се освободиш от така обещаното, което си обещала на себе си. И годината ти е много важна от гледна точка на това да разчистиш и неща, които няма да ползваш. В смисъл такъв неща, които отдавна искаш да се освободиш от тях, да ги дариш някъде, тъй като тази година ти е година на хуманност. В смисъл такъв състрадание. Ако нещо имаш, което да искаш да дадеш, нали? Не е задължително да дадеш, просто неща, които да си направиш една пълна ретроспекция на тези 9 години. Това исках да направя. Дали го искам още или не го искам още. Искала съм от 3 години, примерно, да прекъсна някаква връзка с някой човек или пък съм прекъснала и не съм му простила, да си отделя време, да си отделиш в случая време ти, да си го напишеш, ако е необходимо и да я прекъснеш на енергийно ниво. Нали, не е необходимо даже да казваш на човека, нито пък да се срещаш. Въобще това няма връзка с другия човек. Това е лично за теб. Т.е. да си освободиш енергия за следващите 9 години. Да. А тази година ти е важно да приключиш всички неща, които няма да правиш. Това е много важно за теб. И давам един пример. Точно преди месец-два, може би, правих на една позната карта такава. И тя ми беше казала, бе, Мария, нещо не ми върви тук от 2-3 години, някакви неща. И аз и казвам, всъщност през тази година, която изсметнах, ти мислила ли си да прекъснеш някаква връзка? И тя казва, да, мислех, но не я прекъснах. И 2 години след това продължава тя да стои в старото и не може да тръгне напред. Разбираш ли ме? Тоест, нещо я дърпа и тя не е приключила и това нещо постоянно и дърпа от енергията. Така че, ако евентуално имаш това е насоката за 2023. Благодаря от сърце. И аз благодаря. Интересно. Ако иска някой друг, пак мога и на него да му изчисля, така да кажа. Но някой пък, ако иска да си каже неговото число, да каже за него. Аз бих искала да се включа. Чудесно. Здравей. Здравейте. Да. Много въпроси в главата. Даже ако имате и начин за връзка с вас, защото бих искала и карта да се направя. Ще остави Пепи после под видео. Благодаря. Моята дата на раждане е 11.11.1976. Така, Цони, нали? Да, Цони. Цони, за теб тази година, 2023, ти е важно от гледна точка на това, че едно сакрално число 11. Ти без това си 11, но нали, това ти е година 11, което всъщност се води едно от, така да кажем, царски, кралски, така специални числа, да кажем. Но редуцирано се получава, нали, за да стане едноцифрено, се получава 2. И сега, всъщност, предизвикателството на твоята година е следното: да изявиш, да намираш начин през годината да изявиш, как да кажа, твоето... Имаш опитност в материалната сфера да бъдеш учител. В смисъл такъв да подсказваш. Учител в материалната сфера, това означава да се справиш с материалната сфера, дали на децата, дали на някой друг, да покажеш как най-лесно да се справи в материалната сфера. И т.е. да показваш, но това да бъде с действие, с дипломатичност и с така, да намираш начин да бъде изразено по чувствителен смисъл, такъв да няма острота. Колкото можеш да намалиш остротата през годината. Да изявиш повече тази чувствителност, чувственост, да искаш да бъде в съдружие, в екип,
работата ти, да намираш начин да има комуникация, да има диалог с хората. Нали, да не излиза само като аз си го измислям и ти трябва да си съгласен. Нали? Тоест да бъде всичко в комуникация. И действията ти, всъщност ще има действие. Действията ти да са насочени към това да намираш начин да правиш съдружия с хората и евентуално, ако има някъде къвга или раздори, ти да бъдеш човека, който да вкара така дипломация, да бъде повече, да намираш начин да балансираш страните. Това е задачата ти за тази година. Ако имаш друг въпрос, не те Може ли аз да Само попитам уау нещо? ще кажа, да. Само уау, благодаря много. Да. И аз така го усещам. Ма ми е трудно да го изразя, просто не ми стигат думите. Аз благодаря. Да. Радвам се много сърдечно, да. Благодаря. Супер. Исках аз да попитам нещо. Да, слушам те, Даниела. Тъй като моята цифра на годината също е единица, универсално ли е с това, което вече каза за Мариана ли беше, първото, което сметна? Не. На Мариана е Мариана е с 9. Тя е с 9, защото при мен излиза единица. И аз реших, Съвсем. че това Да. е ретроспекцията на предходните 9 години, затова питам дали е същото, но явно, че са съвсем различни неща. Да. И сега за теб мога да кажа, ако искаш. Да, разбира се, да. Сега за теб тази година е ново начало. Надявам се, тук остават няколко дни до края на годината да си приключила, т.е. това ти е 2022 ти е година 9 на теб. Да. И се надявам и можеш да кажеш дали доста неща интуитивно си поприключила и ако е останало нещо, което се съмняваш, имаш тук още малко време, може да го направиш и само писменно, т.е. не е необходимо с човека да се срещаш, това, което казах и за Мариана, за година 9. И сега, ако си приключила чудесно 9-та година, сега започваш период от нови 9 години, в които тази година, 2023, ти е да си посееш нови семена. Нови идеи, които ти дойдат, може да нямаш енергията да ги реализираш, но да започнеш да си ги плануваш или поне така да им обръщаш внимание, да си ги запишеш, да го започнеш като проект, даже само на ментално ниво, да си го представяш поне. Или да си го изпишеш. Нови идеи, може да започнеш нова работа, ново поприще, всичко, което е ново. Може да смениш професия, може да обърнеш живота ти на 180 градуса, в смисъл такъв. Всичкото е в посока ново за теб в този живот сега. Тук 9 години. И така, също тази година те предизвиква да обърнеш внимание повече на себе си. В смисъл такъв да видиш, ако нещо си отлагала във времето в 9-та година и не си го направила за себе си, сега в тази година да го направиш за себе си. Ако е необходимо нещо да промениш, дали в твоето поведение, дали в твоите навици, това няма никакво значение. Каквото си искаш да промениш, точно тази е годината, в която да положиш нова основа, ново начало на следващите 9 години. Много благодаря. Моля. Може ли сега аз да попитам? Да. 16 март. 16 март. Да. Секунда. Супер. Супер.
При Да. теб 8 ли се получи? При мен 8 се получи. 8. Да. Чудесна година 8. Тоест тази година ти е визионерство да получиш финансовия резултат от това, което си правила от предната година, от по-предната, от по-предната, от няколкото години насам, ако си работил в една и съща посока, смисъл си натрупала вече, нали, не да е от тук малко, тук малко. Да. Да ти е фокусирано, тази година ще получиш финансовия резултат, изобилието, просперитета ти в годината, така ще се почувстваш, как да кажа, малко по-стабилна в това, което си правила и ще ти се даде обратна връзка на това, че това, което си правила и действително е полезно и ти носи резултата. Тази година, така да кажем, ще получиш признанието за нещата, които си правила. И предизвикателството на годината обаче е да не залиташ твърде много нито в материалната сфера, нито в духовната. 8 е много предизвикателно от гледна точка на това да балансираме между едното и другото. Тоест да не си прекалено много в работата и съответно да не си прекалено много в духовната си, така да кажем. Тоест да търсиш и да намираш баланса между двете, да съблюдаваш през годината. Проявлението на това число ще стане в тази година за теб, ще стане през идеите, които имаш и да намираш начин да се осамотиш, за да можеш да си проектираш, ако искаш да се събереш. В смисъл такъв, идеята, която ти дойде, да се събереш, за да можеш да я реализираш в 8. Нали, да не си сред многото хора, за да можеш да реализираш. Тоест да си направиш план вътре в себе си и така. Правиш ли някакви такива духовни практики? Духовни, нали, общо казано. Така. Даже една медитация или пък такова спонтанно писане. Не, нищо не правя. Прави. Нейрографика прави. Да, и това е също, нали, идеята. Рисуване. Значи духовна практика, като кажа, това означава рисуване, пеене, танцуване, спорт, ако искате, разходка, ако искате. Това е духовна практика и освен медитация, нали, такива има действащи, най-различни. Писане също е и също духовна практика. Да. Извинявай, че те прекъсвам, Мария. Това е нашата съклубничка, която е най-недуховна. Това неверно. Тя не вярва почти в нищо. И казва, че нищо не работи за нея. Абсолютно. Обаче с нас неотклонно. Аз искам тогава да кажа нещо много важно. Да, нещо много важно за нея. Тя не ми каза рождената си година, но 65-та. 1965. Но ми каза числото на нали, датата рождената, което е много важно, число 16. И всъщност за числото 16 учителя Петър Дънов казва, че е много важно и много сакрално число. И ако иска някой да се предпази от злото, да си напише числото 16 и да се го сложи на вратата. Аз си го нося постоянно в личната карта. Така че правилно, че не вярваш, защото виж, то самото число ти носи това да не се доверяваш. Да, много, да. Да, тоест, ето пак отговора свързан с числото, нали, самото. Ние си го носим, обаче когато имаме тълкуването на числото, тогава вече не стават много неща ясни. Тоест, числото 16 е точно това. Учителя Петър Дънов казва, че числото 16 гони злото. Затова си в този клуб на щастливи хора, защото енергията на числото 16 просто събира само хубави хора. Благодаря. Здравейте. Здравейте. Може ли на мен да кажете нещо за числото 13? Да, Снежанка. Какво искаш искаш да ти кажа за годината? Да, добре. Добре, слушам те. 13 май.
Добре. Годината 1961. Аз само за годишната ще ти кажа, няма за личната да ти кажа, Да, така че, нали, окей. говорим да сме фокусирани в... Мгм. Добре. И за числото 13 ще кажа нещо много важно. Добре. Мгм. Снежи, тази година ти е много важна, защото ще те обърне малко повече към себе си. Ще ти предизвиква така да се занимаеш с някаква духовна практика. В смисъл такъв да потърсиш и тази част от живота малко повече. Ще ти се иска малко повече да се осамотяваш от гледна точка на това да намираш малко повече себе си и твоите неща, които ти харесваш. Тоест малко по-дълбоко да се познаеш. Това, което ще ти предостави 2023 за теб, е така да изявиш себе си като, да кажем, имаш идеи, но и така, професионалната сфера задълбаеш някои от нещата, обаче и дома ще те предизвика. Смисъл такъв, че ще бъдеш предизвикана да правиш неща повече за дома си и да бъдеш по-прибрана. По-прибрана, в смисъл да не си много в обществото. Не знам дали ме разбрах. Да, разбрах. Разбрах. Тоест, ще се наложи да се погрижиш малко повече за дома си, за околната ти среда в теб, да ти стане по-хармонично, по-приятно и да се впуснеш малко по-дълбоко в себе си, да откриеш неща, които си позабравила, така да кажем, вътре в себе си. За числото 13 е също много важно и учителя казва, че числото 13 е скритата любов на Бога. Понякога е малко остро, понякога е малко настъпателно, но всъщност това число 13 е скритата любов, може да те накара околните или самия носител на това да се развива чрез да се изявява. Той трябва да се изявява по някакъв начин. Дали в обществото, в дома, няма значение да прави изява. Това му е предизвикателството. И така, може да ухапи понякога, но всъщност това е скритата любов на Бога, която всъщност иска да ти каже, че винаги те обича, нищо, че понякога може да те шамароса, но въпреки това е от любов. Нали? Да. Благодаря. Моля. Може ли моята година да погледнете? Да, слушам те, Бисерка. Петя. Петя, няма проблем. 18.07. 1987. Имам и още един въпрос, но може би след това. Или? Слушам те, докато смятам. Да. Понеже аз се сметнах число 3, сега ще кажете дали това е правилно, и понеже личната ми година е 5, въпросът ми е дали когато числото на универсалното число за годината стане 5, т.е. в 2025, дали това ще е благоприятен момент да развивам личната си, не знам как да го изразя. Дали ме разбрахте? Да, разбрахте. Добре. Да, благодаря. 7-14. Аз не разбрах кое 5 ми излиза на мен. На теб колко ти е излязло? За годината числото, за 2023 ми излезе на 3. Значи аз не го смятам правилно, сигурно. 10, 23, 2 и 3, 5. При мен 5 излезе.
Аз така или иначе изобщо не разбирам от нумерология. Аз само Добре. сметнах всичко. Така че не казвам, че Добре. моето е правилно. 5. Значи за годината ти е 5 точно числото. Ще ти кажа малко за годишното и след това мога да ти кажа. Сега, през тази година ще ти се наложи много промени да направиш. Може да промениш местоживеенето си. Ще ти бъде много динамична година. Смисъл такъв, че ще влизаш в различни обучения, в различни предизвикателства. Може да смениш, както казах, местоживеение или работно място. Ще се наложи или ще, нали, по някакъв начин ще работиш с хора от чужбина. Това може да са и българи, но ще се засилят контактите ти с хора от чужбина, така да кажем. Тази година ще ти предизвика да научиш нови неща, които да внедриш, така да кажем, да ти станат постоянни за следващата година, които да вложиш в професията си, но тази година ще положиш основи или ще задълбочиш, т.е. нещо, което си отлагала във времето, а пък си мислила, точно тази година ще ти се даде възможност да го учиш и даже и понякога по някакъв начин да се изискват финанси за това. Просто си кажи дали това е подходящо за мен и ако е подходящо да дойдат финансите и следи дали ще ти дойдат финансите точно за това обучение, за да можеш да разбереш дали точно това обучение, което искаш или си се насочила, да видиш дали има финанси, които да дойдат така непредвидени за това обучение. Тази година е много важно да действаш. В смисъл такъв, действието е важно за теб, съдружие да направиш изява като през творчество, през креативност, през така и малко лекота да вкарваш в нещата, да не бъде много твърде тежко, нали? Малко веселие, да си позволиш и малко забавление, т.е. да улекотиш енергията, за да можеш да получиш резултата от годината. Да се стремиш през годината всъщност да вкарваш тази енергията на веселието, да се стремиш към това, за да можеш да получиш резултата от годината 5, което ти е промяна, динамика, промяна, пътувания, пътешествие. Това ти е за 2023 година. И сега да кажа дали годината, нали, това общо ще го кажа, дали личното ни число, когато съвпадне с числото на годината, е едно и също. Всъщност, когато си съвпаднат, ние имаме енергията на изначалната ни карта. Дава ни се възможност да бъдем това, което сме, без да ни се налага да влизаме в друга вибрация, така да кажем. Т.е. да изявим себе си. Ако тази година, в случая при Петя, да кажем е 5, и годината е рождената също е 5, означава, че тя ще се чувства в свои води, защото това е нейната година. А когато сме в различна година, т.е. ако тя е в 3 и тази година е 5, нали, по принцип 3, да кажем, е година на изява, тя трябва да се изявява, да има повече веселие. Тази година ще й бъде малко по-различна от гледна точка на това, че ще трябва да справи повече промени, повече динамика, а няма да е нейната точно същност. Дали отговорих на въпроса, Петя? Да, отговорихте, благодаря. Числото ми е дадено от друга нумероложка, не от мен, аз сега просто погрешно си сметнах тройката, но много благодаря. Мисля, че ми дадохте най-добрия подарък за следващата година, с това, че просто мога да бъда себе си, така че много благодаря. Да, супер. Здравейте! Мога ли да попитам и аз? Да. Аз исках да попитам, хайде. Да, сега съм родена на 9 юни. Ирена? Да, на 9 юни, 9-6 месец. Добре. 7, 6, 10, 20. Добре, супер.
Добре. Ирена, сега тази година ти е такава на действие, което всъщност да вкараш нещата в ред. Действия, които да ти вкарат, как да кажа, твоите дейности в ред. Да има система, да направиш система. Т.е. ако нещата са ти били малко разпиляни във времето, тази година да ги построиш на какво да направиш. 1, 2, 3, 4. Т.е. всичко да си има ред. Правя 1, правя 2, правя 3, правя 4, получавам резултата. А не да хващам нещата от този край, от другия край и да не знам на къде отивам. Тоест, тази година ти е важно да поставиш ред в всичко. Дали е в дома ти, дали е на работата ти, няма никакво значение. И да положиш усилие, малко повече труд, ще положиш тази година. И всичкото това да ти е действие. Да търсиш съдружие, хора, с които можеш да вкараш ред. Ако ти не можеш да го направиш сама, т.е. да повикаш някой, да поискаш помощ, нали, за да може да ти бъде помогнато да вкараш нещата в ред и дисциплина. Така че да бъдат нещата малко по-канализирани, така да кажем, да имат структура. Да, т.е. тази година се очаква за теб да бъде как да кажа, да положиш основи на нещо, което ще се гради. Като всяко нещо, което е, да кажем, израснало, има фундамент. Нали така? Да. И все едно ти в момента градиш здрав фундамент на нещо, което ще тръгне по-нагоре. Идеята е да положиш правилно основите, правилно да ги сложиш, да бъдат стабилни. И ако имаш някакви идеи или си работила по някакви идеи или пък работата ти е такава, да вкараш нещата в ред, да си има документация за това или за следващото нещо, за да може да ти е по-лесно за по-нататък. Така че това е важно за годината ти и така малко повече труд. Ти може би си човек, който се трудиш, но тази година ти е такава. Полага ми се. Полага се. Да. Благодаря много. Може би си усещала, но да, това ще ти е такава година, която да. Да. Тя тръгна така. Да. Тръгна ли? Дисциплинирана, да. Дисциплина. За тази година, да. Да, края на тази, то се положи началото и така, да. Да, всъщност винаги енергията на следващата година започва да се усеща така в края вече на предишната, започва да се поусеща и аз преди да отговоря за миналата година, по това време, януари месец, продължавам да правя годишни карти на хората, правя, а в живота ми изведнъж някакви промени. Трябваше да се преместя спешно на някакво друго място. Някакви неща се случваха толкова инцидентно и аз в един момент работя за хората, не съм си направила на себе си. Викам, Мария, седни си направи една годишна карта. Сядам си правя годишна карта. Викам, то ми е година на промените. Спокойно, значи приемам всякакви промени тази година и така се случи, да. Но това като знам всъщност каква ми е годината, естествено винаги човек може да надхвърля. Аз пак казвам, не се ограничаваме от това, което казвам. Това е просто като, как да кажа, пътна карта. Фар, който ти свети през годината. Знаеш какво имаш като енергия, ти дойде още по-добре, нали? Окей, обаче като си знаеш какво не роптаеш срещу това, нали? И така приемаш годината и казваш ми, добре, това ми е посоката, дай да видя какво мога да направя още по-добро. Нали? Да не се противятел с това. Това, което правя, да кажа, сега с вас, аз започнах да го правя от тази година. Иначе до сега съм правила лични срещи и хора, които ми пращат по препоръки. Само така съм работила. Толкова години. И ми се наложи просто да вляза в интернет пространството и да почна да правя тези неща. Но супер предизвикателство ме е, да, благодаря. Да, здравейте, може ли аз да кажа
Да, слушам те. 2.10.65. Втори. Да, 10. Добре. Супер! Лилия, ново начало те чака, да. Ново начало те чака. Надявам се да си почистила тази година всичко, което не ти служи, не ти е нужно или всички неща да си приключила, които няма да ползваш. Идеите, които ти идват, може би ти идват идеи да направиш също общност, защото ти си човек, който обичаш да се погрижиш за другите хора. Смисъл такъв имаш енергията на грижовен човек и може би имаш идеи, които си отлагала във времето. Сега през тази година е така, може да положиш начало на това. Добре, след малко на Ига ще дам информация. Само да си запиша за година 6. За година 6. Да, добре. Така, тази година ще имаш избора на къде да поемеш, да се самоопределиш, в смисъл коя посока да поемеш в живота си. Това ти е година 1, но това означава, че имаш една нула, която означава, че имаш избор. И идеята е, че можеш да останеш в старото, но можеш да продължиш по нов начин живота си. Тоест, нови неща можеш да вложиш в живота си, нови идеи, нови семена да посееш, с ново нещо, ново начало можеш да направиш. Или можеш да останеш да работиш по старите си идеи, да направиш избора, да работиш по старите си идеи, което пак е окей при теб. Смисъл такъв за тази година специално, така, но ново начало ти е предизвикателството. А ти си човек си, който обичаш да се грижиш за другите, за общността, за хората, полагаш грижи. И може би, ако имаш идеи в тези насоки, в тази насока, това ще ти донесе удовлетворение. Благодаря много. Да. Някой ме попита за година 6, да кажа какво е когато е година 6. Когато е година 6, човека е предизвикан да се погрижи малко повече за дома си. Смисъл такъв да направи някакъв ремонт или пък да се погрижи за семейството. Но много е важно също да намери начин да балансира между работата и семейството, тъй като през година 6 и кариерата излиза на преден план. Тоест, ако той е работил до сега усърдно, може би работата може да го дръпне малко повече, но ще бъде предизвикан да се върне към дома си. Добре, само да запиша тук, някой ми пише 17.05. Така. 17, мисля, че беше. Пак ще го проверя. И година 6 е тази, която човек може да си купи материално, в смисъл да се осигури материални неща да получи. Може да си купи къща, недвижим имот или съответно да продаде имот. Т.е. свързано е с материалната сфера числото 6 и да си осигури комфорта в дома, да си направи един хубав ремонт или пък да смени някакви неща в дома си, да направи уютно и съответно да се издигне на ново стъпало в кариерата или в работата си, на който беше за година 6, да отговоря. Извинявам се, тук ще погледна в чата, за да видя, тук няколко човека са ми написали. 17.05 и 7.11. 7.11.64. Секунда, момичета. 07.11 и 19.07.
Ще ме изчакате, докато сметна. Нали, аз бързо смятам, ама пак ми е необходимо време. Ако някой има някакъв въпрос, може да зададе, докато смятам. Аз ще го чуя. Така. 8. Мария, направо те изморихме. Това ми е страст, искам да кажа. Може би си ми личи смисъл такъв, че когато човек работи нещата, които действително го зареждат, и той не се изморява. Да. Така е. Да. Може да кажеш, Пепи, нещо, докато сметна имам 3 дати, за да... Понеже стана доста лично и има запис, а пък аз да ви кажа честно, не съм хич подготвена добре технически и не знам дали ще мога да изрежа видеото, за да не се виждат личните неща. Бихте ли ми казали дали имате нещо против по този начин да сложа видеото в групата? Към всички се обръщам, ако някой има против, просто да ми каже, защото искам повече хора да разберат, че има възможност да получат това, което може да им даде Мария. Чисто човешки, тъй като Мария се е съгласила да дойде на гости, да й върнем жеста и така да ни бъде полезна на всички. Аз лично нямам, но да не стане записа много дълъг за качване. Той по принцип така или иначе ще стане дълъг. Аз смятам последни 3 тогава и да приключваме. За мен няма никакъв проблем да се качат. Зависи от техническа гледна точка как ще стане. Марианче, аз проблем с качване нямам. Има проблем, че човек не би гледал толкова дълго видео, нали? Изобщо. И аз, ако съм, например, но сигурно ще си го пусна или на бързи обороти, или въобще няма да го гледам. Аз ще опитам да направя нещо, но знаеш ли, Мария, може би трябваше да Айде, аз по 2-3 думи ще кажа. За 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Да. Но айде ще кажа за тези 3 по няколко думи и да приключваме, ако вече е време. Така, който ми написа, че е роден на 17 май, неговото число за годината е 2, което означава, че той трябва да работи през годината с дипломация, на някой го казах вече, така че дипломацията е много важна и да прави съдружие с хората, най-кратичко казвам. Тази, която дама беше родена на 7-11, при нея числото за 2023 година е 7, което означава, както вече казахме, да се върне към себе си, да обърне внимание на духовната част, да се занимава с духовна практика и така да бъде в природата също. И тази, която дама е родена на 19 юли, за нея числото е 6, преди мъничко казах, числото 6 е това да обърне внимание на семейството, на комфортна, на домашния уют и съответно ново стъпало в кариерата и да прави баланс между семейните задължения и кариерата. Така, много се проточи. Час май станахме колко час и половина, така че много ми беше драго. Аз няма да говоря повече сега. Напротив, Мария, ние няма нищо против да говориш, но аз бих помолила нещо друго. Ако може да кажеш пак, защото виждам, че има объркване, за да си изчисли човек личната година, му е необходимо датата плюс месеца плюс годината, която е 2023. И това е да кажем ето така. Ето и аз так му го пиша.
Дали се вижда? Ето така. Точно така. И сега, примерно, моята година, моите са 27 и 3 е 30, плюс 7, 37. 37 е равно на 10 и това е единица. Да. Ето така. Всеки може да се изчисли по този начин. Нали така? Редуцираме до едноцифрено. Точно така. Всяко число събираме с всяко число. Тоест, Да. аз пак ще го кажа. 2 плюс 7 плюс колко е на месец трети? Плюс 3. Да, плюс 2 плюс 2 плюс 3. Ето. Нали, нулата се слага, но тя... Ето. Да. Значи всяко число, ето 27, виждали се 2 плюс 7 Да. плюс 3 плюс 2 и се получава числото. Да. Точно така. И сега една последна молба, много бърза. Да. За 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, защото... Казвам. Да. Да, казвам за всяко число по няколко думички. И така, който има лична година 1, това е много важна година за него. Това са идеи, нови семена, да направи нови проекти, да си напише идеите. Така, това най-общо казвам, да обърне внимание на себе си. През втора, номер 2 година, това е година на вътрешен баланс, на дипломация, на съдружие, да извади дипломацията във всички аспекти и да приложи неговата чувствителност. Година 3, това е година на изява, на креативност и на творчество. Да бъде и малко по-лека енергията, да си позволи време и за забавление. Година 4 е да вкара ред в живота си, да направи структура в работата си. И това е година на малко по-рутинни дейности и на малко повече упоритост, труд. Година 5 е много динамична, тя е по-различна от предишните, има много промени в годината, нови неща за учене, така, но и пътуване, движение, работа с хора в чужбина или пък връзки с хора в чужбина. Година 6 е за дом, семейство, материални придобивки, домашни задължения, обновяване на дома и съответно и израстване в кариерата и баланс между това, да намери баланс човек между кариерата и домашното огнище. Година 7 е духовна и за духовно израстване чрез учене, дали е на някаква духовна практика. И казвам сега, духовна практика може да е нейрографиката, може да е рисуване, танцуване, пеене, всичко, което е свързано с творчеството и да се освободи логическия ум. Нали? Време за освобождаване на логическия ум. Годината 7 е всъщност и година да се свържем повече с природата, природата навън и природата нашата лична и така, пътуване към себе си, бих казала за година 7. Година 8 е визионерска година, но е година, която да получите финансовите резултати, финансовите обезпечения за времето, в което сте работили по дадени проекти в предишните 7 години, в 8-та година. Тази година 8 е и за нови мечти, за нова, да погледнете малко по-надалеч в бъдещето, да видите къде може да приложите знанията и да получите финансовите резултати, както казах. И година 9 е година на равносметка, която да видите кои проекти имате да приключите, кои да сте изоставили, неща, които сте изоставили, да ги или да решите да ги направите, или да решите да се откажете тотално от тях, като е година за равносметка, за прошка, за помирение с някои хора, които сте така през времето сте имали някакви дразги. Това всъщност е година 9. Това, да. Чудесно, и знаеш ли сега какво? Когато разглеждаше годините на повечето хора, са единици, поне на те, които аз така го чух, или може би избирателно съм го чула. Дали? Това е много хубаво, защото можем да загърбим, нали,
нещата, които не искаме с чиста съвест. И така, даже да си кажем, ето бе, аз дори да не искам, то трябва, защото такава година идва и това, което трябва, то си трябва да го направя. А също е много готино за това, което следва в нашия клуб. На 28-ми ще рисуваме нейрографика и тогава ще се разделиме с всичко онова, което не желаеме да пренесем в новата 2023 година. Отрицателни емоции, чувства, хора, случки, кой каквото желае, ще го направи под формата на нейрографика. Супер. Да. Много хубаво, да. Много подходящо. Да, И след това, следващата година, първото занятие на клуба ще бъде на 4 януари. Там ще посееме щастливата си 2023. Много хубаво. Това е Да. супер. Супер. Мария, наистина много ти благодаря. Много щедро от твоя страна и се вижда как се раздаваш. И ако не те прекъсна, сигурно ще 3 часа да продължи. Да, защото между другото хората даже започнаха да стават повече преди малко. Аз сега вече си тръгнаха някои. Благодаря на всички за вниманието. Аз ще се опитам този запис наистина да го съкратя, да няма личните неща. Колко ще успея, ще видим. Добре. Да. И на мен също ми беше много приятно. Уникално си създала. Прекрасна 23-та година на всички. И така. Стремим се, моето пожелание за всички е да се стремим винаги към високата вибрация на числата, защото това е стремежа на еволюцията. Да се стремим нагоре. Да не се занимаваме с ниското проявление, а да се занимаваме с високото проявление. Това го е казал и учителя Петър Дънов. Не се занимавайте с погрешките за хората, защото ако се занимавате с техните погрешки, неминуемо вие ще започнете да правите точно тези техни погрешки. Така че да се стремим да се занимаваме с високата вибрация на числата и така да благославяме хората. И това е нещо, което си струва. Има промяна. Супер, чудесен край. Спирам